това тук горе, бе, тате? Откъде да знам какво е това? Чиха се му занимава сега. Тате! Ами това тук друго какво е, бе, тате? Ба, отде да знам, аз сега си ме питал, бе. Тате! Ами там какво е, бе, тате? Абе, отде да знам какво ме казах ти. Стига, питай баща, стига го занимай с глупости, бе. Какво това, тате, какво това? Нека пита, нека се учи, да знай. Хайде, бе, след музари, хайде, бе, идиот, хайде, след музарите. Те ме нука. Хайде, много за зато ще ги То вечера ще... Дицата, вечера ще прави се, ще умираш, ма, ще умираш. Ма къде ходи, бе, след музари, толкова време, брат? Ходих надолу в Пловдив, ма. И какво? Значи, като се качи горе на Алешата, погледнеш наляво, мамата си джаз. Погледнеш надясно, мамата си джаз. Погледнеш направо и там мамата си джаз. Какво става, ма? Защо плачеш, ма, ти, бе, Нуко? Защо плачеш, ма? Ма как няма да плача, бе, след музари? Как ти завиждам аз на тебе? Защо се завиждаш, ма? Ма такива красоти си видял, такива хубости, бе! О, братче, къде си ходил, бе? Къде? Тук е, братче, малко. Откъде е купила, братче? Купиха тук, долу, бе, там един да... Братче, защо се мъчиш така, бе, Тория на рамо, бе? Да го турам на майката, да го тура, бе. Рамо ми е брат. Варна ти, Таско. Кажи, ма, батя, какво съм направил сега, бе? Цяла седмицата дебна е най-накрая варна. Ма нищо не съм направил, бе, батя. Как да не си направил? Не съм, бе. Ти що ми уби кучето, бе? Що ми уби кучето, бе? Не можа ли да го удариш с брадвата отзад, с тъпото, ами си го ударил с острото отпред, бе? Той като ме охапа, как няма да го убия, бе? Еми с задното ще го удариш, бе, с тъпото, бе. Той защо не ме охапа с газа, ме охапа с чайнето, а?